Нека в началото да наведем глави за една обща молитва. Мили Господи Исусе, благодаря Ти, че ни опази през цялата седмица и отново сме в молитвения Ти дом. Много Те моля да ни благословиш, както сме застанали пред Теб. Нека Твоя дух да води този час, който е сега. Моля Те да благословиш брата, който ще говори. Нека Духът Ти говори чрез него. А помогни на нас да бъдем внимателни и да слушаме това, което искаш да ни кажеш. Благослови ни и ни закриле. Слава, чест да Ти бъде за всичко. Амин. Скъпи братя, сестри, приятели, всеки един човек, независимо дали е християнин или не, ще трябва да направи избор в живота си. Дори да си малък, ти отново ще трябва да вземеш решение в живота си. По кой път ще поемеш? Пред теб ще има само две пътеки. Трета няма да има. И ти ще трябва да избереш по кой път ще трябва да продължи живота си. По пътят на Христос или по пътят на света. Пътят на света, скъпи приятели, там където има болка, там където има страдание, там където има трудности и безизходица. В света, скъпи приятели, където няма добро за нас. И въпреки, че го знаем, нека да си признаем. Трудно ни е да го оставим. Трудно ни е да се разделим със света и неговата диктовка. Знаем какво ни очаква в света. Знаем какво предлага света. Но въпреки това, все нещо ни пречи. Тъкмо да го изоставим и се появява ново предложение, на което ние сме готови да приемем. Скъпи приятели, светът разполага с голям арсенал от предложения. И точно когато се изчерпват дадени предложения, ти трябва да приемеш друга пътека. Светът ти предлага нещо ново, нещо различно. И много често в нашия живот ние ще изпитваме трудности. Как да се справя с това? Как да го премахна от мен? Той е толкова силно, че ме преборва. Сещате ли се в Библията подобни случаи, които светът не преборват? Когато младежът запита Христос какво да направя, за да се спася, тогава Христос му обясни какво трябва да направи. Той му каза: аз правя всичко това от младите си години. Христос каза: тогава иди и продай имота си и ме следвай. Това беше отговор на Христос. Но младежът твърдо обичаше света и това какво има в него. И му беше трудно да се откаже. А, Господи, по-вероятно от теб да се откажа, но не и от света. Има още много случаи в Библията, които ни представят
как светът наделява над нас. Сещате ли се за Лотовата жена какво направи? Когато Христос изпраща вестители да предупредят Лот, Лот излез, понеже този град ще погине и не се обръща и назад. Тогава, скъпи приятели, какво направи Лотовата жена? Не можа да се раздели с домът си. Не можа да се раздели с онези неща, които напълват нашето ежедневие. И в нашия живот винаги ще има неща, които ще не дърпат. Ние ще искаме да направим промяна в живота си, но винаги ще има нещо, което ще ни дърпа назад. Един стар човек е бил много стар и е решил да подари къщата си. И не след дълго едно младо семейство са решили да се възползват от това предложение. Казали, защо да му питаме? Да питаме този човек. Абе, дядо, разбрахме, че искаш да подариш къщата си. Старецът казал, да, наистина е така. Говорили там дълго и се са разбрали, но старецът имал едно условие. Само едничко. Казал е така, давам ви къщата си. Но ще искам само когато ще идвам, да закова тук едно пиронче и да оставя по една торба. Ще си взема поне, ще си закачам. Като ще се прибирам, ще си я взема. Тогава младото семейство били много зарадвани. Е, какво е една торба? Това не е нищо. Добре, съгласили са се, подписали там договор. И старецът идвал, оставял торба, след това минал си я взимал в продължение на няколко дни. Тогава в един момент старецът е оставил една торба. Ден, втори, трети, от торбата започнало да излиза неприятна миризма. И младото семейство започнало да си говори, защо този старец не идва да си вземе торбата? Не усещаш ли каква неприятна миризма се носи? Но в договорът пише, този пирон да не се пипа. След дълго време, минало седмица, две, от торбата започнали да излизат черви. Вътре не можело да се живее. Не можело да се стои, понеже миризмата беше много лоша и остра. Тогава те решиха да напуснат къщата, понеже не може да се живее там. Скъпи приятели, точно така работи грехът и днес. Първоначално всичко е толкова сладко. Първоначално, когато взимаме от греха, той е толкова приятен. И ние се опитваме да вземем колкото се може повече и повече, с пълни шепи, колкото може да носим. Но когато дойде времето да върнем на грехът, тогава ние ще трябва да върнем двойно и тройно на това, което сме взели досега. И ако всичко досега, когато сме взимали, е било толкова хубаво, толкова сладко, о, сега ще стане горчилка. И такава горчилка, каквато никога не си вкусвал в живота си. Но чакай, нали първоначално беше толкова вкусно? А когато си написал този договор със Сатана, прочел ли си древния шрифт? Или просто в бързината ти си се опитвал да взимаш? Но в договорът пише, чакай малко. Грехът е лихвар. Той ако ти е дал днес едно, утре ще ти иска две. И ние няма да можем да се възпротивим. Защо? Защото сме написали договор. Ние сме оставили нашият подпис там. Скъпи приятели, духът на пророчеството споделя, че тъга обзе небето, когато се разбра, че човекът е погубен. Скъпи приятели, човекът не е погубен за това, че Христос не е изпълнил задълженията си. Че Христос не ни е дал шанс. Напротив, Той ни е дал шанс, само че ние не можахме да се възползваме от Него. И защо? Защото цигарата, чашката и много други неща ни наделяваха.
Скъпи приятели, Христос днес ти предлага. Ако в светът всичко е било толкова лошо, защо не ме потърсиш мен? Защо не искаш аз да ти помогна? Защо търсиш друга да утеха? Защо искаш някой друг да разреши проблема ти? Господи, виж, на мен ми хареса това, което ми предлагаш днес. Обаче, само да направя една врътка и обещавам, че ще те приема. Много такива случаи имаме в нашия живот, нали? И точно когато призивът на Христос е ела при мен, дай ми твоята тежест, дай ми твоят проблем, дай ми твоят товар, аз ще ти дам спокойствието, ще ти дам мирът, ще ти дам любовта си. Ние хем сме склонни, хем пък имаме и други неща за вършене. Скъпи приятели, но офертите, които света ще ни предлага, могат да ни направят троби на света. И ти няма да имаш сила. Ще се опитваш, ще търсиш начини, но ти вече ще си роб. И това, което диктува света, това ще правиш. На каквато свири, на такава ще играеш, скъпи приятелю, до моментът, до който не се разрушиш напълно. До основи. Когато няма нищо да остане от теб, тогава света ще каже, стига ти е толкова. В Яков 4 глава и там 4 стих, откриваме един стих, който трябва много финно и много леко да го прочетем и да го разберем. Казах Яков, 4 глава и там 4 стих, Библията казва. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел със света, става враг на Бога. Ние няма да бъдем приятели с Бога. Ние няма да разчитаме на Неговата подкрепа, на Неговата закрила, а ще бъдем Негови врагове. Противници, такъв какъвто е бил Сатана, противник на Бога. И ние ще започваме да говорим против Христос. Той е такъв, той е такъв, той е такъв. И в един даден момент ние ставаме като Сатана. Ставаме като онзи, който се опита да го наклевети. Ставаме като онзи, който цял живот ще ни мачка, ако ние му позволим. Един самолет трябваше да излети. И всичко беше готово. Пътниците бяха на борда. Стюардесите, също екипажа. Но само пилотите липсваха. И не след дълго време пилотите идват, но те идват с бели бастуни. Били са сляпи. И тогава всички вътре започнаха да крещят и да викат, как те ще управляват самолета, ще умрем. Нали знаете каква суматоха е станал? И тогава стюардесите отиват и казват, спокойно, спокойно, те са едни от най-опитните ни пилоти. Всичко беше готово и самолетът тръгнал. Набрал скорост и единият пилот казал на другия, сега ли? Той казал не. Минал още малко разстояние. Сега ли? Той казал не. Когато вече достигнаха краят на пистата, всички вътре започнаха да викат и да крещят. И пилотът каза сега. Скъпи приятели, брати и сестри, светът стене. Светът стене от тежките товари на грехът и на злото. Аз много пъти в живота съм седял и съм плакал. Плакал съм за това, че светът не ми предлага нищо. И си казвах, Господи, още колко ще задържаш? Бог знае още колко. Бог знае, че ти не си го приел още. Бог знае, че ти още си на този кръстопът и не знаеш на къде да поемеш.
Дали да приемеш светът, който ти предлага толкова много неща. Или Христос, който ти предлага вечният живот. Скъпи мои приятели, брати и сестри, не мислите ли, че днес е времето? Времето, в което да кажем, стига. Не искам този договор, който подписах със света, още да е валиден. Той не ми предложи нищо. Във времето, в което бях в света, нямах нищо. И като се обърнете назад, виждате, че само светът е взимал, взимал, едно ти дава, пет ти взима. Едно ти дава, пет ти взима. И какво излиза? Че той вместо да ни радва, той ни е предлагал трудностите, изпитанията и тежестта на живота. И ние се съгласяваме с него. Еми какво пък? Скъпи приятели, още ли ще бъдем в ръцете на лукавия? Още ли ще допускаме той да ни обязва и да ни води? И ние като някакви наивници ще му се подчиняваме? Винаги ще се опитваме в света да търсим нещо хубаво. Ще се опитаме да търсим нещо добро за нас. Но истината е, че може да търсим от изток до запад. Може да търсим от север до юг. Може да търсим в височини и в дълбочини. Но в света щастие няма да намерим. В света радост няма да намерим. В света няма да намерим онези неща, за които си мечтаем. Аз много често пъти съм мечтал в живота си. Всичко да бъде в хармония. Всичко да бъде в мир. Всичко да бъде в безопасност. Знаете ли какво се случи с мен онзи ден? Излязохме с сестра ми и зет ми. Трябваше да отидем до едно място. И както си карам, разминавам се с един камион и по едно време той ми удара. И цялото стъкло беше счупено върху мен. Всички сърчи от стъклото бяха върху мен. Тогава отбих и зет ми казал, добре ли си, има ли ти нещо? Нито дръскотина. При положение, че тези стъкла са много твърди и режат много. Аз бях защитен. Скъпи приятели, това е светът. Светът, в който като, когато излезеш, не знаеш какво ще стане с теб. Несигурен си за всяка крачка. Може някой психопат да излезе да те застреля, без да му мигне окото. Такава несигурност има в света. И ние, вместо да кажем не, до тук, ние започваме все повече и повече в света. Оставам и тук ни харесва. И Библията казва, че сме за малко време тук, а ние живеем така, всякаш цял живот ще бъдем тук. Мислите ли, че днес не е времето, ние вече да почваме да мислим как ще строим там, а не как ще правим четвърти, пети етаж тук, където Христос казва, камък върху камък няма да стане. Ей, каква е файдата? Цял живот си се трудил и в един даден момент всичко рухва. Христос днес ти казва, сине мой, дъще моя, защо толкова време не си ме приел? Ти твърде дълго време си стоял далеч от мен. И днес ти не ме познаваш. Не знаеш кой съм. Не знаеш с кого имаш работа. Не знаеш какво аз мога да ти дам. Знам, че сте чели Библията и знаете, че Христос казва, аз не давам както светът дава. Христос дава много повече, скъпи приятели. Но на нас това ни изглежда малко. И много често пъти така ни е смешно. Въпреки, че знаем всичко това е преходно,
не го възприемаме. И знаем ли, че Христос е лекарството? Знаем ли, че Той има решението за всеки проблем? И ако си болен от някаква болест и докторите ти казват, няма надежда, виж, какво? Та твоя Бог да не би да е мъртъв. Къде е Богът, който е дал живота си за теб? Защо не му кажеш, Господи, виж, аз до този момент съм бил в ръцете на сатани, не съм те познавал. Но аз искам днес, от този момент, да бъда твой син, да бъда твоя дъщеря. Татко, искам твоето разрешение в животът ми. Искам, Господи, ти да ръководиш всичко за мен. И в всичко нещо, което ще правим, искам твоето разрешение. Скъпи вярващи, аз знам и вярвам, че всеки един от нас поне веднъж в живота си е потърсил разрешението на Христос. И лично аз в много от случаите, когато тръгвам да правя нещо, искам разрешението на Христос. Господи, ако мислиш, че това е добро за мен, дай ми го. Ако мислиш, че то ще ми повлияе негативно, предпази ме. И много случаи, когато Христос ме предпазвал от нещо, аз съм бил недоволен. И знаете ли, след това минаваше време, аз разбирах. Разбирах, че това беше Божията воля за мен. Сега искам да отворим Йеремия 33 стих, 33 глава, простете, и там 3 стих. Нека да видим Христос какво ни казва в този стих. Йеремия 33 глава и там 3 стих. Извикай към мен и ще ти отговоря и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Какво казва Христос? Извикай към мен, опитай ме да видиш какви неща ще ти покажа. Ще ти покажа неща, за които не си подозирал, че съществуват. Толкова много благословения, толкова много радост. Библията казва, че няма къде да ги събереш. И той казва, аз съм онзи, който може да ти покаже този път на благословенията. Тази пътека на радостта. И скъпи приятели, ако в света всичко е било тъга, всичко е било болка, всичко е било тежест, всичко е било хомот. Вижте при Христос как нещата стават по-различни. Тук вече имаме утеха, тук вече имаме надежда, тук вече имаме някой, който ще ни подкрепя, някой, който винаги ще полага ръка. Когато ще тръгваш да падаш, Христос ще бъде там. И ще те подпре с онази ръка, която бе прободена за теб и за мен. Аз много често в живота съм си казвал, Господи, още колко? Аз приех Твоят път. Но в света всеки ден ми предлага новости. Още колко, Господи? И тогава Библията казва, още малко. Когато ме приемеш, тогава животът ти ще бъде по-различен. И ние се питаме още колко. От теб зависи. Ако продължаваш да бъдеш в услуга на света и на сатана, може да продължи дълго. Но ако днес кажеш, Господи, ето ме, с всичките си грехове, с всичките си страдания и болести, които съм имал до сега, ето ме, Господи, моля те, помогни ми. И мислите ли, че Христос ще пренабрегне молитвите
на всеки един от нас. Например, ако се обадим на някой приятел посред нощ, виж, сутринта ще говорим, няма проблем. А Христос е на наше разположение 24 часа в денонощието. По кои време да му се обадиш, Христос няма да те върне. А ще те приеме с отворени прегръдки. Защото той много дълго време е чакал да те върне у дома. Но въпросът е ти дали ще направиш тази крачка. Дали ще поемеш по онзи път, който ще те отведе там, където си гражданин. Ние просто тук сме едни гости и нашето гражданство не е от тук. Скъпи вярващи, малко трудно е да го разберем. Но когато ще имаме опитност с Христос, когато ние, нашия живот ще бъде в Неговите ръце, тогава ние ще разберем, че наистина е така. Наистина ние не принадлежим на този свят. Говорим с един брат и той ми казва: знаеш ли, много съжалявам за това, че не съм приел Христос по-рано. А питате ли се защо? Защото там е по-различно. Защото в Христос всичко е по-различно. И моята опитност, с която приех Христос, е същата. Когато стана най-лошо в моя живот, аз не познавах Христос, въпреки че израснах в тази църква. Въпреки че от малък съм бил тук, аз не го познавах. И дойде такова изпитание в моя живот, че аз бех точно на този кръстопът. И сега тук идваше вечният въпрос: какво да направя? Господи, какво да направя? Да те приема и да бъда спасен? Или да остана в света и да погина? Скъпи приятели, когато отворих Библията за първи път, тогава не знаех къде се намира Матей, не знаех къде се намира Откровение, не знаех къде се намира Лука. Случайно отворих на Първо Солнце. И там прочетох нещо, което светът не можеше да ми го предложи. Една надежда, която в светът можем само да мечтаем за нея. Христос казва: ето иде скоро и ще ти дам онова, което си загубил. Знаете ли? Казах: Господи, аз искам да те следвам. Аз искам да те опозная. Но защо? Защото той ми предложи всичко нова, което светът не успя. И въпреки че ми предлага много, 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 само едно беше достатъчно страна на Христос, за да направи моят избор. Нека да отворим Филипяни, 4 глава, и там 13 стих, да видим какво ни казва Божието Слово там. Казах Филипяни, 4 глава, 2 стих. Скъпи приятели, там ни се казва нещо, което в света не може да го намерим. Там има думи, които в света няма как да ги срещнем. Колкото и да търсим, не може да ги открием. Нека да видим какво ни се казва в Божието Слово. Филипяни 4 глава, 13 стих. За всичко имам сила чрез онзи, който му укрепява. Няма си сила да се пребори с греха. Какво? Христос ти казва: ето, аз съм източникът на силата. Аз съм готов да ти помогна. Стига ти да искаш.
Знаете ли, че Христос не е на трапчик? Христос никога няма да дойде в живота ти и да се натрапва. Скъпи мои приятели, при Христос имаме рамо, на което да поплачем. Да поплачем от страданията, които преживяхме в света. Тук, скъпи приятели, имаме нещо много важно, което в светът няма как да го намерим. Един човек много е обичал синът си. И гледа го как расте и си пита, кога ли да започна да му говоря за Христос? Не, рано е. Той още е твърда малък. Когато порасне, тогава ще му говори. Синът му пораснал. Станал тинейджър. Тогава той се питал, дали сега не е времето да му каже за Христос. Няколко думи, но той е толкова млад. Нека да се порадва на тези години. Сега е времето. Тогава стана възрастен, задомил се, имал деца и бащата казал, сега е твърда заед, деца, работа, ангажименти. Тогава този човек остаря и беше твърда късно да каже на синът си за Христос. Скъпи приятели, сега е времето. Христос казва днес. Не казва за утре, не казва за други ден. Христос днес отправя молба към всеки един от нас. Но какво ние ще направим с тази молба? Ще я приложим и ще я приемем в нашия живот или просто ще я пренабрегнем и ще отхвърлим? Чух нещо много важно, което искам да споделя с вас. Приеми Христос днес, защото вчера няма да се върне, а утре може би да не дойде. Откъде сме сигурни, че на сутринта ще се събудим живи и здрави? Да ние живеем в един толкова разлюлян и нестабилен свят. Не знаем когато ще излезем от тази врата, какво ще стане с нас. И ние сме спокойни за утрешния ден и правим планове, планове, планове. Ако си затънал душия в проблеми, ако твоите проблеми са като блато, да затъваш все повече и повече, колкото ще се опитваш да излезеш, толкова повече ще потъваш. Но нека да отворим Библията си в 1 Йоаново и там 3 глава и 3 стих. Казах, 1 Йоан, 3 глава, 3 стих. И всеки, който има тази надежда в него, очиства себе си, както той е чист. Ето го Христос. Ето неговата роля в живота ни. Той ще ни направи такива, какъвто е той самият. Ще бъдем чисти. И когато ще се обърнем назад в нашия живот, ние не можем да се познаем. Това аз ли съм? Това аз ли съм правил? Това аз ли съм говорил? Но защо сега е по-различно? Защото моят живот принадлежи на Христос. Моят живот е в Неговите ръце. Той държи всичко. Той държи настоящето ми. Той държи бъдещето ми. Питате ли се как можеш да очистим себе си? Какво ни предстои утре? Благодаря на Бога. Той ни е дал нова възможност да ни каже, ето, прощават ти се греховете. Скъпи приятели, има ли нещо по-хубаво и радостно това? Да знаеш, че ти вече си чист. Христос е простил всичко. Но ни казва нещо много важно, което трябва да го запомним. Иди си и не ще грешавай повече.
И въпреки, че ние ще се очистим, ние трябва да запазим нашия лист чист. И благодаря на Бог, че ни остави от тази Господна вечеря. Когато съм идвал с моята майка на църква, седяхме в онази стаечка. И бях много малък и любопитен и казвах, много искам да взема от този хляб. Много искам да пия от това вино. Много ми е странно какъв е вкусът му. Искам да го питам. Казах, може ли? Каза, не. Когато пораснеш, ще питаш. Ето аз пораснах. И не опитах само от виното и от хляба. Аз опитах от Христос. Опитах това какво може да ми предложи Той. И знаете ли? Съжалявам. Съжалявам, че не го приех по-рано в живота си. Та тук е толкова красиво и толкова сладко при Христос. Тук открих нещо, което в света само можех да мечтая за Него. Тук открих приятели. Тук открих семейство. Тук открих надежда. И ако имам възможност, пак ще се кръстя. И пак ще се кръстя. Защо? Защото при Христос е толкова сладко. Ние когато ще бъдем при Христос, ще мразим себе си. За това, защото твърде дълго сме чакали в света. Светът, който всеки ден ни натоварваше, при Христос е свободен. При Христос имаш всичко. Бог казва, хлябът и водата няма да ти липсват. Нищо няма да ти липсва. Ти само ще ме помолиш. Аз ще ти помогна да го имаш. Тогава в нашия живот няма да се чудим. Господи, днес децата ми са гладни. Знаете ли, вчера? Не. Да, вчера. Идвах към центъра и ме страше един приятел и каза, може ли да ме метнеш от там? Казах, да, разбира се. Тогава той така малко разтревожен и го попитах, какво има? И ми каза, децата ми цял ден не са яли. Стана ми гадно. Гадно за това, че нямаме надежда в Христос. Не търсим от Него помощ в живота ни. Много се радвам, когато има много хора закрещени. Просто е радостно да видиш хора, които са разбрали, че от светът няма да стане нищо. Че този свят, в който ние живеем, отива към погибел. И знаете ли каква е неговата заплата? Знаем смърт. Е, кой от вас иска да участва в тази заплата? Кой от вас иска да бъде приятел със света и да бъде враждебник на Бога? Да бъде срещу Него и да върви срещу Него? Как може да си против онзи, който е дошъл тук, за да ти даде вечният живот? Ще има и такива хора. Аз съм чул много пъти, пастора как аз видят хора при мен и казват, пастор, изключете ме. И какво в света по-добре ли ще ти е? В светът какво ще намериш? Та нима толкова години си бил там и ти харесва. Но това ще бъде проблем, защото е останало нещо от него в нас. Днес е времето, в което ние ще трябва да изоставим всичко. И просто нашата външност ще бъде старата. Давид се молил, Господи, ново сърце и нов дух постоянно обновявай вътре в мен. Нека днес нашата молитва да бъде също такава. Господи, повече не искам да бъда същият. Обнови ме, така че да бъда угоден пред Теб. Направи ме силен. И тогава, новият човек, който ще се роди във всеки един от нас, ще бъде много по-различен. Скъпи брати, сестри, приятели, нашето сърце ще бъде подготвено. Подготвено за голямата среща.
подготвено за там, където ще има вечна радост и веселие. Там, където всичко ще бъде в хармония. Представете си само какво ни очаква на небето. Аз много обичам, когато идва този урок на библейските часове и понякога започвам и да си плача. Направете си само за един миг се пренесете там. Излизаш от къщата си. И в този момент минава Адам. И ти го питаш, къде отиваш? Еми отивам при Аврам да го види какво прави. Чакай, идвам и аз. След това, къде отивате? Отивам при брат Кирчо. Да видим какво прави. След това заедно отиваме при пастора. И ние всички заедно се разхождаме и онази вечност, която е подготвена точно за нас. И ако ние не и се радваме, други ще се радват. Но не и ние. Затова, защото днес не сме приели Божият призив. Аз много искам да се срещна с Аврам и да му кажа, че първият път, в който застанах тук, говорих точно за него. За това, че той устоя на всичко. И въпреки, че не знаеше къде отива, той излезе и тръгва. Но той знае кого следва. А ти знаеш ли кого следваш? Защо не се опиташ да опознаеш този Бог? Господ каза, опитайте ме, бе. Опитайте ме да видите, че аз съм благ. Че аз съм милостив. Че аз не приличам на света, въпреки, че съм бил тук. Направете си сметка. Ще имаме възможност да вървим плътно до Христос. До онзи Бог, който е нашият Бог. Толкова е красиво, че е нашият ум е толкова блед, толкова е ограничен, че да си представим какво ни очаква. Ще работиш, но няма да си измориш. И много скоро ще дойде онова време, записано в Откровение. Няма да го чета. Много скоро Христос ще обърше и последната сълза. И вече смъртта няма да има власт, няма да има сила. Вече тя не може да ни покосява. Защо? Защото ние си отиваме от дома. Тогава ще видиш твоят ангел, който е бил с теб през цялото време, в което си бил тук. И ще трябва да му зададеш много, много, много въпроси. И аз мисля, че трябва да си направя списък, да не забравя. Скъпи мои приятели, знаете ли колко е хубаво хора събрани тук? В присъствието на Господа. И, например, ако някой брат излезе тук и изнесе едно хубаво слово, представете си какво ще бъде словото от самият Христос. Ще бъде нещо неописуемо. Тогава ние ще му кажем, Господи, имаш ли само една минутка да ми отделиш? Сине, цялата вечност е Твоя. Какво има? Ние ще го питаме, Господи, как стана така? Господи, как? Как? И тогава всички ние ще получим отговори на нашите въпроси. Аз много вярвам, че един ден всички ние ще бъдем там. Вярвам, че не само кварталът, но и хората, които ще приемат Христос, ще бъдем там. Ще бъдем в стъкленото море. Ще бъдем в онези двери, които са ни подготвени за нас. И нека всеки един от нас да вземе решение в живота си. Да направи онзи избор. Не избор, който ще те остави в света и ще погинеш, а избор, който ще те отведе при Твоя Христос. При там, откъдето ти принадлежиш, да ние сме граждани на небето. Ние сме граждани на вечността. И Господ казва, аз ще ви бъда Бог и вие ще ми бъдете деца. Бог да ви благослови. Нека тази вечер да бъде вечер на промяната. И всички да кажем не на греха и да на Христос. Амин. Нека да благодарим на Бога за това, че тази вечер сме чули сладки, хубави и откровени истини.
След това на брата за хубавото изнесено слово, сега нека се изправим да запеем песен 182. 82. Може да седнете, след като чуем една песен от сестра Рая, се помоли. Исус дойде на света, за да ни покаже път към вечността. Живота си той даде,
за да ни спаси. Кръвта му бе пролята за нашите грехове. Това решаваш ти, какво ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Това решаваш ти, какво днес ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Тука на земята не е вечността, не трупай ти богатства, това е суета. Спри, помисли си, огледай се сега, че хората живеят за земните блага. Това решаваш ти, какво не ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Това решаваш ти, какво днес ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Виж, днес много хора лъжат, мамят се, с усмивки на лицата вършат грехове, с омраза и с завист денят запълнене, и Господ не зачита, не се страхувате. Решаваш ти, какво не ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Това ти, какво не ще избереш, ако днес приемеш Бог в сърцето си, Исус ще те спаси. Амин. Нека се изправим за молитва. Велики Татко Небесен, колко много ти бър за това, че днес успяхме да чуеме толкова хубави истини за Тебе и откровения и думи за вечен живот. Татко, моля Те, когато се прибереме с нас, да приберем и любовта, която да я раздавам на всеки срещно се човек. Моля Те, мирът в нашия дом да бъде толкова голям, Господи, и Те моля, умолявам Те, утре да ръководи всичко. Бъди с нас и не ни изоставай. Дай ни мъдрост, дай ни мир, любов между нас и да се обичаме така, както Ти обича всички хора.
чрез Христос. Амин.